това видео искам да ви запозная как се отварят повечето от съвременните GSM-и. Взимате нагревател, който съм го сложил на 160 градуса. Топъл въздух. Пистолет за топъл въздух, обаче задължително да е на не повече от 160 градуса и почвате да нагрявате телефона, като внимавате пластмасите, не ги нагрявате. Хубаво нагрявате от всички страни, от разстояние, така че да не може да пипате телефона. Значи температурата на корпуса трябва да е от порядъка на 60 градуса нагряването. Иначе аз нагрявам с 160, но тъй като е голям корпус и има много отдаване, отдолу съм го сложил на алуминиева пластина. Ето е пластината, която също се нагрява по-малко. След като обдухаме хубаво телефона, ще трябва да използвате пластмасови тънки отварящи неща. Метал не бива да се използва, защото вътре има много финна електроника и може нещо да окъсите. Аз в момента отварям телефон Alcatel, който е с счупен дисплей. Да предположим, че се е нагрял достатъчно. Ще използвам това парченце. За да тръгна, първоначално въгъла ще тръгна с метал, ма само въгъла, и веднага след това заменим метала с изолационен материал с цел да не дам някъде на късо. И почвам и места материала. Както виждате, режа силиконовото лепило, с което е залепена капачката. Тъй като поистина малко, ще продължа с нагряването. За да може лесно да се отлепи капачката. И продължавам. Вижте как влизам. Цялата капачка. Почти съм го отлепил. Може да използвате и пластмасова линейка, може да използвате кредитна карта, дебитна карта, нещо, което да е изолационен материал, да е тънко, за да може да влезе лесно между телефона. Вижте как се получава. Така. Това упражнение се прави даже ако трябва да сменяте батерия. Пак трябва да отворите телефона отзаде. Тук много хубаво е залепен в долния си край. Около камерите. Също. Да
изрезнеме хубаво силикона. Ето го. Това е специална лепенка, двойно лепяща, която е залепена. И всъщност аз прерязах лепенката между телефона и задния капак. Вижте как излезе. След това трябва да изчистите лепенката, преди да сложите нова такава. Лепенки може да закупите от магазините, които снабдяват части за GSM апарати. Има такива магазини, ако някой се интересува, за да не им правя реклама сега, нека ми пише в YouTube, аз ще го информирам къде може да закупи. Отделяме на страна това, вече долната част не ни трябва. И вижте сега тук устройството какво е. Ще дигна малко. Виждате батерията е оригинална Alcatel. Е тук. В тая част имаме връзка на лентов кабел, както виждате. За да разкачите батерията е необходимо това и това винч да се отвият и същевременно да се издърпа напреде този купунг. За целта ще ни са необходими малки звезда отвертки, много миниатюрни. Ето сега ще намеря такива отвертки. Часовникарски отвертки. Аз тук имам един стар комплект, обаче малката звезда точно липсва от нея. Затова ще използвам истински часовникарски комплект с отвертки. Ето го часовникарския ми комплект. Нека да видим обаче имам ли звезда при него. Комплектацията на този комплект няма звезда, но ще пробваме с права отвертка, тъй като имаме различни размери. Да, ето става. Няма проблем. Взимате една капачка и отделяте всички болчета в тази капачка, ги събирате. Така. Моята цел е да изключа акумулатора. И тогава вече, ако нещо трябва да правя, при изключен акумулатор се прави. Това мисля, че тук е гаранционна лепенка. Виждате каква малка гаранционна лепенка. Поставяме я там. Тук имаме един черен кабел, който ще разместиме. И ще издърпам тази част. Като внимателно отстранявам металната част. Следващия момент може да изключим този купунг. Лентовия кабел. Ето го. Изключваме го и него. То всъщност това не е купон, това е нещо. Може би е... това е четеца на пръстовия отпечатък. Купонга на нашия акумулатор. Завършва ето го тук. Внимателно вадиме купонга. Вече акумулатора е откачен. Сега може внимателно да извадите акумулатора и да продължите напред. Щом е откачен акумулатора, вадете акумулатора и продължавайте напред. Ако намерите дисплей, чао, до нови.